реално в момента тук има нещо като някаква симулация на кола, виж, погледнете тук. VR видеоигра, хора. Нали? Мини Купър. Моля, абонирайте се с канала и лайквайте това видео. Вижте. Ще получите нови награди. Дай път. Бързам. За лапкоин. Лапкоините най-яките. 30 лева един. Можете да си го намалите на 5 лева. По ескалатора. 13 човека носят мини купора. Вижте, когато са го носили, гледайте, вижте какво е ставало. Ето тук имаме лепенки. Елате да видите Това е там марка. лапкоините. Само елате да ги видите. Вижте колко лапкоини има. Най-различни и хубави лапкоини. Моля, абонирайте се за канала, ако искате нови видеа. Да, благодарим ви.